Здравейте! Събрали сме се днес да се въвеждаме в курса C-Sharp за напреднали. Тоест, вие вече горе-долу влизате в фаза, след която ще можете да се считате за така сравнително напреднали в C-Sharp. Говорим, разбира се, ако овладеете темите и нещата, които ще ви преподадем в този курс. Като преди да започнем, всъщност, с това, за което ще си говорим, т.е. какво ще учим в този курс, как ще се оценяваме, всякакви такива интересни неща, първо искам да ви поздравя, че си взехте изпита по C-Sharp едно успешно. Най-вероятно за това сте тук. Точно така. Някои от вас, както казва Ники много обича да казва така на C-Sharp 2, някои от вас се изненадаха, че минаха. За други от вас ние се изненадахме, че минаха. Нали всякакви такива интересни неща, но браво. Който си го е взел, браво. Така. Та всъщност в този курс няма да правим нищо по-различно, освен да продължим нататък. Да надграждаме познанията от предишният курс. Вече се научихте как да въртите цикли, как да обхождате двумерни масиви, да залепяте стрингчета, да смятате числа, да правите някакви извращения, да подскачате в някакви стрингове, да помагате на там Джори Джано да стигнат на партито и нали, всякакви такива неща. Сега ще научим на някакви още по-сложни работи. Като колко пъти седмично ще ги учим? Еми, два пъти седмично. Като имаме две лекции, които са преместени. Може да си ги видите от календара и от програмата. Знаете ли как да си видите програмата на курса? Колко човека знаят? Прекрасно. Все пак, ако има някой, който не знае или е забравил, или сега се включва в обучението. Надявам се да има и много такива хора. Аз имам страничен въпрос. Страничен въпрос. Чакай да кажа и тогава ще кажеш и ти. Микрофон защо не ползвам? Защото обичам да викам, не си ли личи? Ама ти на видеото как се чува? Е как, силно? Ако има много, сигурно ще намалят звука. Ето, проста работа, 2 и 2. Като някой говори бавно и пускаш го на 3. А, и тия деца онлайн, те ако не чуят, като викам толкова силно. Така, няма значение. Ето тук. Идвате на C-Sharp за напред, нали? Цъкате си, покажи програмата за курса и ей тук. Виждате, разбирахме ви ги на 3 слота. От 10 до 2. От 2 до... То не се вижда на проектора, защото проектора толкова си може. Така, от 2 до 6 и от 6 до 10. Ей, тук може да си четете в кой слот какво има. И от тук може да се ориентирате дали лекциите са преместени и така нататък. Като вие вече сте записали за някакви групи, очевидно, щом сте тук. Ако на някой не му е удобна групата, която е записал, и е присъствено да не отписва курс и да се записва онлайн, не го правете това, въпреки че да го направите, ще го правим. Но просто си намерете някой другарче, ако не ви е удобна групата. Намерете си другарче от другата група. Говорете с него, разменете се. И общо взето всичко точно. Пишете ни, ние ще ви сменим в групите, за да ви се учите типовите присъствия, разбира се. Така. Като след малко ще си поговорим и пак ще кажем за присъствия, за домашни, кое колко процент е и така нататък. Какво ви очаква на края на този курс, след като си говорим за всички онези ужасни и сложни неща или не толкова ужасни и не толкова сложни, както ще видим реално. Какво ни очаква накрая? Ами, всъщност това е един от най-трудните изпити в академията. Не искам да ви шашкам, обаче трябва да се шашнете. Защото този изпит наистина е труден. Един от най-трудните. Може би след, поне исторически, след структури от данни и алгоритми, може би най-трудният изпит. Така че, вземете задачата на сериозно, не ги подценявайте, не си казвайте, ще мина с една задача. Защото, за да сте сигурни, че ще минете с една задача, трябва да сте сигурни, че знаете всичко по тази тема, което може да ви се падне на изпит тук. Пък, това не е чак толкова следно. Така че, не подценявайте задачите и слушайте си лекциите внимателно и решавайте задачи за изпити. Изпита ви отново, както изпита по C-Sharp 1, ще се проведе в BG Coder. Ще имате 6 часа, 5 задачи. Като какви типове ще бъдат задачите ми, ще си поговорим след малко, като ви покажа каква е програмата. Така, колега, ти имаше някакъв въпрос, всъщност аз почти те забравих. А, ти беше за микрофона. Еми, отговорихме. Така, за какво ще си говорим в този курс? Всъщност, какво ние сме преценили, че ви трябва за да преминете на следващата стъпка от обучението си? Да станете още по-добри, отколкото сте сега. Ами ще започнем с продължението, естественото продължение на масиви. Дали вече учихме масиви, това бяха редици от елементи, сега ще учим многомерни масиви. Тоест, редици от редици, редици от редици от редици и редици от редици от редици от редици, нали познайте какво следва нататък.
и какви всъщност интересни неща можем да правим с тях. Като на тази тема ще имате една задача от изпита. Тоест една задача от изпита и я броите многомерни масиви. Най-вероятно ще е двумерен. Никой до сега не се е изхвърлял да даде многомерен масив. По-точно не многомерен, ми тримерен. Например, купче да правите или нещо такова. Но никога не е късно. Така че се гответе. Всъщност това е лекцията, която ще водим днес. След уводната лекция, след като свършим да си говорим организационни неща. Ще си поговорим за методи. Защо методите са важни? Ами, това е всъщност така първия способ, първият инструмент, по-сериозен, който C-Sharp ни дава, за да преизползваме нещо, което сме написали. С какво да го сравните? Ами, примерно, вие имате един приятел Пешо и той всеки път ви купува кафе. И вие вместо всеки път да му казвате: Пешо, качи се до магазина, Пешо, извади си парите, Пешо, помахай на, дали, на барманката, Пешо, кажи да направи еди какво си кафе, Пешо, плати. Ми просто казвате: Пешо, отиди и ми купи кафе. Или: Пешо, отиди и ми купи там мукачино или там каквото пиете, не знам. Нали, ваша си работа. Да, всъщност това е нещо много готино, много важна тема. Ще си поговорим и там за едни по-интересни неща, как работи с C-Sharp-а, които е много добре да ги научите, ако искате да правите впечатление и не просто да завършите от академията и да отидете да работите някъде, да сте вау. Хората като ви видят и като си поговорят вас, като ви зададат 2-3 въпроса на интервю, да са: абе, тоя впечатляваме, нали? Ще го вземем на работа задължително. Така, ще си поговорим всъщност методите, хайде преди това, преди да ви кажа за бройните системи, методите може да ви свършат работа за изпита, може да не ви свършат, според зависи. Тоест, те са нещо, което влиза навсякъде. Това е някакъв друг начин да се структурирате кода. Ще видите, може да изпита на някои места да са ви много полезни, пък в други задачи да не ви помогнат изобщо. Така, следваща тема – бройни системи. Помните ли, говорихме си на миналия курс за едно страшно нещо, казваше се двуична бройна система, там битове, нули и единици. Еми, значи вие вече сте виждали една бройна система. Нули и единици. Виждали сте още една? Коя е тя? Десетична, точно така. Виждали сте още една, 16-тична. Въпреки че може много да не сте я гледали. Няма страшно. И нея ще я видите. Наистина не са страшни. Между другото, виждали сте и още една. Някой може да се сети коя. Десетична. Не, десетичната, ясно. Римската. И римската. Добре, още една. Всеки ден я използват. Направо се скъсват. Бройната, казвам. Бройната е силна, признавам. Всъщност, колко минути има в един час? Това подсказва ли ви нещо? 60-тична, 24-тична, 31-тична, някакви такива неща. 30-тична и такива интересни работи. Тоест, бройните системи са навсякъде. И всъщност са много полезни, както забелязваме. Иначе нямаше пък да ги използваме. Не? Така, какво ще се учим? Дама ми да джуркаме разни числа от едни бройни системи в други бройни системи. Какво особеното, като ги джуркаме тия числа? Пък като дойдат някакви грозни, как да ги изджуркаме хубави? За какво трябва да внимаваме? Ще пишем big integer поне 5, 6, 7, 8 пъти. Някой спомня ли си big integer какво е и за какво се използва? Едно, две, три, така, ръце, ръце да виждам. Ама наистина ли? Добре, ако е наистина, това е прекрасно. Ето тук ще пишем chatpad big integer, защото няма как да избягаме. Ще видим, че и такива неща се случват. Абе, доста интересно, това е така до сега е била спасителната задача на тия изпити за бройни системи. Да не вземете да подценявате обаче. Така, приготвил съм ви нещо много интересно за изпита. Даже вече е готова задачата ви за бройни системи. Така, следващите теми какви са? Създаване и използване на обекти. Всеки от вас те използва класове и обекти под някаква форма, защото в C-Sharp всичко е обект и навсякъде има класове. Колкото ви сърце и душа иска, класове навсякъде. Конзолата е клас, който сте използвали. Там всичките числа са някакви обекти в някакъв момент. Като използвате стрингове, реално използвате обекти. Ще си поговорим за това какво точно е обект, т.е. ще дадем някаква формална дефиниция, да имате някаква по-конкретна идея, когато си говорим за обекти, когато си говорим за класове, защо тези неща са важни, защо ги има, защо си шарпе такъв език. И също така ще се запознаем с няколко неща от стандартната .NET библиотека. Ако си спомняте там на една много отдавнашна лекция, сигурно ви се струва преди цял един живот, особено ако сте решали повече задачи и по-малко сте спали,
си говорихме, че всъщност .NET-а така си идва с доста написан код. Някой вече е написал някакъв код, вие само го използвате. Примерно конзолата, някой е написал кода. Не е така автомагически да се е появила сама там и вие просто да я използвате. Нали, чудо на природата конзола. Написан е от някого, има си код, има си и други такива класове стандартни, които си идват с .NET-а. И вие ги използвате на готово, вместо да се мъчите наново да ги пишете. Ще си поговорим за обработка на изключения. Ей, тук има хвърляне на едни грешки. Нали го помните, онова най-ужасното нещо, дето ви се случва на изпит, да ви гръмне конзолата и да каже unhandled exception. Е, това е ужасното нещо. Ще си говорим за него. Как се хвърлят exception-и, как се хващат exception-и. Ще поговорим за някакви добри практики. Кога да хвърляме, кога да не хвърляме, какви exception-и да хвърляме. И всякакви такива неща. Една, така за повечето хора може би тегава тема, реално всъщност изобщо не е толкова страшна и също така е много важна. Стрингове и обработка на текст. Защо е важна тази тема в програмирането? Почти всичко, с което ще хванете да работите, айде не почти всичко, но огромна част от така нещата, върху които може да работите като програмист, включват някакви стрингове някакви. Самия ви код е някакъв текст, някакъв стринг. И нещо го прочита този код и от него, вярвайте или не, прави програма. Като работите, знаете, на някакви хора, те имат имена, юзернейми, някакви имейли. Безумно важно е това нещо. Нали, поне да овладеете основите. Много е важно, не подценявайте и тази тема също така, много важна тема. Макар и задачата на изпита така исторически да са били малко гаднички с стрингове. Но ще обърнем внимание и на стрингове. Даже имаме и workshop за стрингове. Ако си спомняте в какъв формат бяха workshop-ите на C-Sharp 1, имаме и workshop по стрингове. Тоест, идвате тук на място, решавате някакви задачи за стрингове, които ние ви подберем. Още не сме решили точно какви, може да са отминали години, може ние някакви задачи да ви измислим. Вие ги решавате, така мъчите си известно време, мъчите се или не се потите, в зависимост от това колко ви е трудно. Запознавате се с задачата, опитате се да измислите решение и след това ние се качваме тук на катедрата, не всички заедно, да е един по един, и ви решаваме задачките, над които сте се мъчили. И това с цел да ви запознаем, да ви покажем ние как мислим върху задачите, ние как ги решаваме, но също така да ви оставим възможности вие сами първоначално да се опитате да се преборите. Тоест, така от всичко по-малко. Кажи. Сигурно е втория, то пише. Или не пише? А, страхотно не пише. Или не пише. Ами вторият е. Ами какво ами нещо друго. Всъщност най-вероятно ще правите многомерни масиви на този въркшоп. Тоест това, за което ще си говорим днес. Така. Като, евентуално, че... Да, кажи. Тези задачи, които са от C-Sharp, едно, три, апартмани и копито. А, много хубав въпрос. Това решение с new string, така, въпросът какъв е? Къде попадат задачите за рисуване, които минали години са се падали на C-Sharp 1? Нали това ти е въпросът? Ами в момента не попадат някъде конкретно, но пък можете много добре да загреете за многомерни масиви, за да решавате задачи за изпита за многомерни масиви, като се опитате тези задачи да си ги решите с матричка, т.е. с двумерен масив. Пробайте, може би, примерно, направете една-две задачи от домашното по многомерни масиви, там 3-4, докато забиете. В някакъв момент, като не можете да решите някоя задача, там скочете и решете една задача за рисуване с многомерен масив. Така, това ще ви помогне да позагреете още. И тези задачи наистина се решават доста приятно с масив. Ще си упражните как се принтира масивче многомерно, как се напутват някакви неща вътре, всякакви такива интересни неща. Но задача за рисуване няма да има сега. Така, да, кажи. Ще има за побитови операции. Сега на изпита ще има за побитови операции. Няма да е нещо безкрайно извънземно. Няма да ви унищожим с някаква нечувана задача, излязва направо от пъкъла, но
за изпита си погледнете по битовите операции. Като може би задачката ви ще включва повече, така, ще включва някои неща от C-Sharp 2, т.е. няма да е същата като задачките от минали години точно, но ще трябва да сте овладяли по битовите операции на някакво прилично ниво, за да си я решите. Пак казвам, няма да е безумно сложно, но изисква познания в съответната област. Така, въпросите още? Добре. Така, и за какво още имаме да си говорим? Ами, още една темичка. Работа с текстови файлове. И изобщо малко работа с файлове. Ще видите как може през C-Sharp да прочетем някакъв файл. То се оказва, че пък е много лесно. Ще видите, че е много лесно и много приятно се работи в C-Sharp с текстови файлове. Може да очаквате така едно по-дебело домашно, свързано с файлове, за работа през Command Prompt. Познайте откъде ще дойде, аз не мога на тази лекция. Така, някой беше казал в формичката за обратна връзка, по-леко с там терминала при, нали, начинаещите. Няма по-леко. Е, това е турмоз до дупка. Иначе не стават нещата. Ще ви турмозим до дупка, докато не станете добри. Така, въркшопи, поговорихме си малко за въркшопите, зачекнахме ги. Те са част от програмата Турмоз до тупка. И всъщност, в какво се стои този турмоз? Ми аз горе-долу вече го казах, ви идвате на място, решавате някакви задачи, ние ви помагаме, т.е. ние сме тук, може да ни питате въпроси, затова ви съветваме да не ги изпускате, ако е възможно, разбира се. И след това ще решим задачите, ще запишем съответно и видео. За да може след това, като се приберете, пак да изгледате решението, ако нещо не ви е станало ясно, пък и за онлайн колегите да има нещо. Защото пък иначе съвсем ги изключваме, ако не ги записваме тия неща. Което, нали, не е готино. Така. И накрая идва практически изпит. Практическия изпит, казахме вече, 6 часа, 5 задачи. Като всъщност аз казах ли ви всичките типове задачи, казах ви, че ще има забройни системи, побитова задача, многомерни масиви, ви казах. Стрингове ще има и текст обработка. Задължително. И ще има една задачка за масиви. Едномерни. Тоест, масивите, които сте учили на C-Sharp 1, като може да има някаква завъртяванка от C-Sharp 2. Тоест, от C-Sharp за напред. Нали? Тоест, курса, който ще водим сега. Можете да имате, нали, някаква уловка, която е свързана с учения материал в този курс. Така че, запишете си ги тези неща и задължително, като се подготвяте за изпита си, прегледайте тези типове задачи. Така. Всъщност, имате и доста домашни. Домашните, по познатата ви вече схема, в BG Coder ги предавате. Ако някой все пак сега се включва или не е много наясно с BG Coder как работи, което е малко странно, но всъщност, как си пишете домашните? Ами идвате и тук на страницата на курса. И ей тук, на различните лекции, само ще включа един зумит, за да мога да рисувам. Браво. Започна се. Така. Ето тук, на страницата на курса, под материали, също всяка лекция, за която имате домашно, всъщност ще имате и условия на домашното. Едно линкче. Кликате на това линкче, штрак, и то ви праща, познайте от три пъти къде, и при условието на домашното. Ей, тук има един списък с задачи, аз малко да зумна и така. Цъкате си на някоя задачка. Ето тук, примерно, някаква максимална сума има. Четете условието, внимавате докато четете. Така, решавате задачката, ето тук някакви входни тестове има, пробни, да си пробвате задачката дали работи. И ей, тук на всяка задачка отдолу има къде може да си запитете код. Къде може да го изпратите. Това нещо води към BG Coder, който сега се включва към академията, най-вече към онлайн колегите е това. BG Coder е нашата онлайн система, която използваме да оценява домашни изпити, изпитни задачи и така нататък. И сега, за да изпратя някакво домашно, разбира се, трябва да вляза с моя акаунт. Ако нямам акаунт, трябва да си направя. Тук в залата всички имате акаунт, иначе нямаше да сте тук. Влизате си с вашия акаунт, пишете си там паролата, каквато ви е. И ето тук ви се появяват по-активни състезания, текущите активни състезания. Сега откъде можете да си намерите
домашните реално. Ами, ей, тук идвате на Telerik Software Academy. Цъкате. 2016-2017 есен. Това е вашата академия. То сега не се вижда на проекторите. Но пък на видеото ще се види. Така, ей, тук има само всъщност една графа. А не, всъщност, глупости, излъгах ви. Трябва да отидете на Homework. Отивате на Homework и ето тук C-Sharp Advanced Homework. И ето виждате, тук имате вече едно отворено домашно за многомерни масиви. Даже някой, ако е напреднал, сигурно в момента пуска домашно. Ако е гледал някакви неща преди лекцията. Поетапно ще ги отворим и другите домашни, като нещо така много важно за онлайн колегите. Добре е, всъщност не е добре, то е задължително, за да ви поканим на изпит. Трябва да предадете повечето, всъщност почти всички домашни, до някъде седмица преди изпита. Тоест, какво им преди почти всички домашни? Ето до тук се постарайте да имате домашните, за да ви поканим на изпит. И това до кога трябва да се случи? Ами ето до тази дата тук. Ето до тук, до 12.00 вечерта, онлайн колегите, които искат да ги поканят на изпит, които искат да ги поканим на изпит, трябва да си предали домашните до стрингове включително. Така, това принципно го пише и отдолу. Ей тук отдолу. Ако има някакви важни съобщения, не само ще ви ги казваме на лекции, това вече за всички, не само за онлайн колегите, не само ще ви ги казваме на лекции тези важни неща, но и ще ги оставяме и тук отдолу записани. Под програмата за курс. За да може като си влезете в страницата и набързо да видите какви така важни неща и съобщения има. Ние пускаме и форум постове и така нататък, но и тук ще ги отразяваме тези неща. Така. Всъщност, изпитната дата кога е? Защото все пак е важно. На 7 декември. Първоначално го бяхме сложили на 8, после се усетихме. Сказахме не. Няма. Така, тъв, всъщност, на 7 декември, една изпитна дата. Фиксирали сме колкото се може по-рано, за да може да имате време за реакция, който работи, който се налага да си взима отпуски и така нататък. Няколко му трябва бележка, която удостовери, че е бил тук на изпит, да каже, ще му издадем. Извинителни бележки не издаваме, но пък удостоверите ми, че сте били тук и сте се мъчили като грешен дявол на тези отвратителни задачи, ще ви издадем с удоволствие. Така, да, всъщност на 7 идвате, правите изпит и на 8 и да паднем и да бием, знаете нататък как продължава. Така че организационно горе-долу това е. Така, как ще се оценяваме? Ами ей така, ето ги критериите. Няма да видим дали ще мога да ги зумна наведнъж. Прекрасно. Така. Това принципно не беше за музиката. Не, че метал е лоша музика, метал е хубава музика, но така, аз нещо друго говорих. Практически изпит. Естествено най-тежкият компонент. Тук реално оценяваме индивидуалното ви представяне на курса. Тоест, тук трудничко ще щипнете от някой тази задачка, от някой друг от задачка да ги събмитнете в Bayer Coder. Тук, между другото, на този изпит понякога, всъщност, не знам според. Аз в училище така имах едни случки в част по физика, че всъщност ние всички преписахме едни от други, но то нямаше от кога се препиши, беше се тая, защото никой не разбираше. Та всъщност тук задачите са малко по-трудни, така че дори някакси да успеете да препишете, може и да не ви помогне по никакъв начин, но изпита, отново най-важното е, че е 3/4 от оценката. Най-голяма тежест се залага на изпита, така че всъщност е най-добре да се подготвите най-тежко за изпит. Тоест там да отделите най-много време. Да разберете материала за изпита. След това, какво имаме? Имаме домашни. 15% от оценката ви са домашни. Като домашните за вас присъствено също са много важни. Това са много важни упражнения. Реално тези 15% не са толкова, как да кажа, толкова значещи и толкова важни, колкото знанията, които ще натрупате, докато решавате тези задачи. Тези задачи ли? Ами, влезе в GitHub и виж в репото, може да ги разгледаш.
всеки може да ги разгледа. Така, но за онлайн колегите е много важно да имат, всъщност, както казах преди малко, почти всичките домашни. Тоест всичките без последното домашно. Там за ексепшени и текстови файлове. Защото иначе няма да ги поканим на изпит, така че постарайте се. Също така, нещо само за присъствените курсисти. 5% присъствие. Ей, тук на четеца, знаете си схемата с четеца. Идвате до половин час преди началото на лекцията, цъкате си номерчето, картичката, фото сте си донесли. Един колега се опитваше на сешат едно с лаптопа, нали, с крана на лаптопа да се цъкне. Не знам дали успя, честно казано. Така. Та цъкате се за лекции и оттам ви идват и 5% от оценката. И ако си спомняте, имаше една формичка, кой ви е помогнал най-много за курса си Sharp основи. Това са едни бонус 5%, които можете да вземете оттам. Ако помагате на другите хора и те са изкефили, ще им помогнали, ще ви посочат и ще получите някакъв бонус. Не повече от 5%, максимум 5%. Така че помагайте си, това е много важно да си помагате, особено сега като този курс е по-труден. Събирайте се, решавайте заедно задачи. Някой, ако не знае нещо, пък вие го знаете, обяснете му го. Той пък ако вземе, че научи нещо, което вие не знаете, най-вероятно ще ви върне услугата обратно и ще ви го обясни. И така се учи много по-ефективно. Така че залагайте много, много силно на това. Аз докато бях курсист, почти на всички курсове там, примерно третия, четвъртия нататък, с приятели и колеги сме си помагали изключително много. И това винаги ни е бутало много нагоре. Независимо, няма значение дали вие разбирате повече от другия или другия разбира повече от вас, винаги можете да си бъдете полезни взаимно. Абсолютно винаги. Няма значение колко ви е гепа в познанията, докато сте в академията. Така, нататък, какво имаме? Още ми това говорихме, честно казано. За това как ви се оценяват задачите на изпита, гордо го говорихме. BG Coder как оценява? Вече сте се сблъскали с това. Ми, BG Coder хваща вашия код, компилира го, изпълнява го, набутва му едни входни данни и вашата програма изплюва нещо. И това нещо, което изплюва вашата програма, се сравнява с това, което BG Coder си пази като отговор. Ако съвпадат, прекрасно. Ако не съвпадат, сори, теста не минава. И така е на всичките тести. Реално, като събмитвате, примерно по една задача 5-6 пъти, винаги ви се пази, знаете, може би, надявам се, че знаете, най-високият резултат, нали? Най-високият резултат ви се пази от всичките събмишени. Така, като ето това е много важно, че двете системи трябва да имате един и същи имейл. Защото иначе първо, че може да ви загубим резултата някъде. Ние не, че не ги проверяваме 15 пъти, но направете ни работата по-лесна. Дайте ни възможност да се фокусираме върху това да ви учим като хората, а не да преследваме на кой имейл му е различен и кой му е юзернейма в едното и в другото, че да може да му вържем точките, че да не го скъсаме човека. Така. Горе-долу това е за изпита. За присъствието в клас, присъствие и отсъствие. Вече сте ги слушали тия неща. До плюс-минус половин час се отчитат присъствия, т.е. много по-рано или много по-късно от началото на лекцията няма да ви се отчете присъствието. Като ако отидете в друга група, ще ви се отчете, мисля, че половинка присъствие. Нещо е такова. Някаква част от присъствието ще получите. Така че ако сте пропуснали вашата лекция, може да отидете на някаква друга група. Така. В профилите си всъщност можете да ги проверявате тия неща. Ето аз ако вляза с моя профил. Ето тук пиша Кон Симеонов. Пиша си паролата. И ето тук ако цъкна. Така, тук някакви неща, не толкова си интересни. А, всъщност аз не мога да ви го покажа, защото съм се регистрирал и за детската академия. Но принципно, ей тук някъде, трябва да имате последно отчетено присъствие. И от тук може да си видите дали четеца ви е отчел чекването. Много обаче презаписани курсове. Презаписани курсове? Така ли? Няма. Така. Добре, не е толкова важно. Това вече би трябвало да го знаете. Ако не го знаете, започнете да си проверявате така дали са ви отчетени присъствията. Като, естествено, курсът можете да го вземете
утре всъщност можете да го вземете по два различни начина и по един можете да не го вземете. Като ако си фелнете на изпита, имам пред много ако си фелнете на изпита, няма какво да ви спаси, няма домашни, няма помощ, няма така нататък. Главният компонент е изпита. След това има така средни резултати. Тоест, научили сте материала на някакво прилично ниво, представили сте се сравнително окей на изпита, или имате там домашни, други неща, така нататък, оценка взета. И ако се представите много добре на изпита, или пък много добре по общи точки, получавате отличие. Като аз ви съветвам този курс да си скъсате каквото имате за скъсване, защото на този курс отличието значи доста. Така, за себе си може да сте горди за всяка задача на този изпит, която решите, защото наистина са по-сложни. В сравнение с C-Sharp 1 са доста по-сложни нещата и с това можете да бъдете много доволни, когато ги решавате успешно. Така, какво имаме още? Нашата така, judge система BG Coder, вече ви разказвах за нея. За домашните ми вече сте предавали домашни. Аз ви показах, условията са в GitHub. Предавате кода, който сте написали в BG Coder. Като колко срок ще имате всъщност за домашните? Ами горе-долу седмичка. Седмица след лекцията трябва да предадете домашното най-късно. Тоест, сега за многомерни масиви, следващия вторник, всъщност, ви изтича срок. До тогава трябва да сте предали задачите. Закъснели домашни, няма да ви ги предаваме ние. Тоест, ако си изпуснете срока, това е. Така. Какви ресурси ще ви трябват за курса? Ами, можете да използвате и тази книга на Наков и колектив, Основи на програмирането с C-Sharp. Някои от задачите ви за домашното също са там. Някои не са. Аз лично не съм я използвал никога. Никога не съм я чел. Но пък аз не съм от хората, които много добре учат с четене на книги. Ако пък на вас ви помага да учите, и всъщност така сте по-продуктивни, пробайте. Книгата е добра, много хора са решавали задачите през годините. Можете да и вярват, както се казва. Така, нашата студентска система. Вече би трябвало да сте горе-долу свикнали с нея. Какво ви предлага тя? Ами, аз като дойда и тук, и скролна най-отгоре, ако може. Какво имаме тук? Под курсове, ей тук можем да си изберем курса, който сме записали. C-Sharp за напреднали. Така системата малко ще повърти и ще ни пренасочи ей тук, където имате линкове към състезанията в BG Coder, т.е. можете направо тук да си цъкате. Така, имате крайен срок, да ви напомня, да не забравите да си изпратите домашните. Ей тук отстрани имате материали. Презентация, дема, условия на домашното, видеа и така нататък. Като нещо много важно, за което много често има въпроси. А то не е толкова важно, но пък има много въпроси за него. Така че, защо да не ви спестя малко време на вас, пък и на нас. Ето тук, виждате, че пише 0 от 7. И най-вероятно ви е правило впечатление, че вие предавате в BG Coder домашни, наливате, то дава 100 точки. И тук това не мърда. И вие си викате, какво става? Аз правилно ли ги предадох тия домашни? Правилно сте ги предали. Просто за момента нямаме синхронизация между двете системи в това отношение. Конкретно и тук за тази визуализация нямаме. Никаква синхронизация. Тоест, важното е да сте предали домашните в BG Coder, да ви един и същи имейл в двете системи. Щом сте ги предали и виждате точки, всичко е наред. Това не трябва да ви притеснява по никакъв начин. Окей? Okay? Да, не? Аз имам още един въпрос относно синхронизацията на двете системи. Да. Студентската система. Да, обаче писмата по пейко, нали, имат ли фамилията и няма как да се промени, нали, юзърнейм. Вече е минало първия изпит, нали, човек влиза ли в два задания, за да трябва ли всеки път
това да е въпрос или... Така, въпросът е дали всъщност има някакъв проблем да са различни двата юзернейма по някакъв начин или... Не, че трябва ли всеки път да се проверява или веднъж вече... Не. Така, въпросът какъв беше? Всъщност аз на два въпроса ще отговоря, ти зададе само един. Но аз ще отговоря на това. Няма проблем да са ви различни юзернеймите в двете неща. Тоест, едното може да сте гошо, в другото пешо. Проблема е нулев. Важно е имейлите да са едни и същи. И двата имейла са пешо-гошо, или там ед нещо си, няма никакъв проблем. Реално, в том веднъж го сложите така, си остава така, няма какво да го проверявате. Ако в едното си казвате пешо, в другото гошо, може би имате раздвоение на личността, но това са въпроси, които ние не се занимаваме тук. Така. Какво всъщност имаме още да си говорим? Така, нашите форуми, знаете ги форумите, пишете там. Поне някои от вас доста пишат, виждам, че са активни, което е прекрасно. Бъдете активни във форумите, споделяйте си решенията, обсъждайте проблемите. Това е част от чара на цялото нещо. И всъщност и е доста полезно да гледате чужди решения и да обменяте мнения по въпроса. Ето тук. Цикате на форум. Ето, тук може да пуснете темичка, някакви навигации, някаква търсачка, която никога не съм използвал. Ето тук темички, колкото искате. За курсовете само нещо пуснах да ви разкажа. И то е, че е от тук от архив, програмиране, програмиране пролет 2016, може да намерите, меню такова, може да намерите минали издания на нашите курсове. От 2015 има също, 2013 и 2014, може да разглеждате там някакви неща, каквито има и така нататък. Така, какъв софтуер ви трябва? Абсолютно същия, какъвто ви трябваше и за C-Sharp 1. Тоест, Visual Studio 2015, Community, ако имате някакво по-паровско, там Professional, Ultimate, така нататък, също става. И Visual Studio 2013 също е окей. А между другото, аз мислях да сложа един слайд, който е софтуер, който трябва да разкарате от компютрите си, и това са всичките ви антивирусни програми, които не вършат никаква работа и само ви бавят компютрите. Аз не че искам да хейтвам, нали, но то просто така се получава. Никаква работа не вършат, само забиват разни неща. Аз ви показах на C-Sharp 1, не знам колко хора са били на тази лекция, но нещо може да ви направи мизери на компютъра, само ако вие го пуснете да се изпълнява, иначе не може. Само се седи там и се чака. Така, за който не може да се сложи Visual Studio, под не може разбирам Mac, Linux, BSD, някакви други операционни системи, ами има и други редактори. Visual Studio Code, например, въпреки че, както казва Виктор, е малко недоклатено все още за C-Sharp, работи и така за C-Sharp се търпи сравнително. Mono Develop е напълно окей, за Xamarin Studio също е окей, за Mac. Така като постарайте се да сте с последна версия на .NET Framework. Ако сте с Visual Studio 2015, ми то си идва с Visual Studio от 2015. Ако сте 2013, свалете си .NET Framework, там 4.5, 4.6. Така. Въпроси има ли? Добре. Колко стана часа? И добре, продължаваме всъщност с същината на днешната лекция.